еба на кадърник да еба. И пари да имаш, кажи. Пари да имаш и ще ма да правиш. Майка ти да еба. Еба, пидарас да еба я. Еща ритна покуп. Букуп. Маймунка, я се борим. Не моя. Що? Аля, маймунка. Аля, мая се борим. Не борим малко с него. Не да му боли. Маймунка, що така трашава правиш, а? Трашалски, майна, трашалски много боли кръстава, майна. Я кажи малко. Беше малко измени да се борим. Аре, ай се сборим. Аре. Айде се сборим. Маймунка, нали ги правиш на парчета, айде. Много бия, майна, правя на парчета, майна. Айде. Майна, покажи как ги удръша, майна. Е така един и умрето, майна. И умрет. Бахта му. Ще ги праща. Ще ги праща, не знам. Ще ги правя на парчета, майна. На какви парчета? На призори, майна. Еш, нали? Я кажи киселото, зелето с кого ядеш? Картофи и зели, майна. Друго ко слагаш? И зар. Захар. Азар. Друго слагаш ли? Майна, аз знам какво обичаш да ядеш. Какво обича да идеш, майна? Обичаш сланина. С компот и яйца. Я кажи малко акумулатор. Акумулатор. Как? Акумулатор. Акумулатор. Менеджер, кажи менеджер. Менеджер. Меринджи. Мерингер. Меринги. Я кажи малко проксмукачка. Проскумкачка. Как? Има да кажа, майна. Каря, майна. Пробай се. Оня, пизара си се смее да го еба, пизарата да го еба. Кажи Проксмукачка. Проскумкачка. Я кажи битонобаркачка. Битонокачка. Докара ги. Кажи Майна. бор машина. Дайте чукам сестра ти, майна. Ще трепа, майна. Кажи Ще бор машина. трепа. Дайте чукам сестра ти, она яка кучка, майна. Ще трепа, майна. Майна, искам сестра ти да го чукам, Майна, майна. фърчат ти зъбите, Да, майна. мога да лежа, майна, мога да лежа, майна. Я, майна. Майна, що нямаш зъби? Мога лежа, майна. Слушай сега. Що нямаш зъби, майна? Мога лежа, майна. Що лежиш? О, малките путки мога ги обичам, майна, малките ярки, куконшки. Ярки. Ярки Къде си кокошки. зъбите като лежиш? Мога панахат лежинти, майна, мога лежа, майна. На лижни по колко зъби падат? 3-4 зъба, майна. Ти като говориш зъби фарчат, пък амо ли като лижиш? Майна, върви фани много куче, моля да фаниш кучето. Майна, земята кучето, мъдът я, майна. Майна, усмехни се. Чай, не го спи. Майна, рамо, няма Голям правиш глупак парчета. си. Нема си го пак, майна. Голяма педерация, майна. Фани то кучето го ебем, Фани то ма. куче, фани го. Фани да го ебем, ма. Върви го фани кучето. Ури, фани букук. Ето и що дойде. Дева, той та кожа, дева. Фани кучето, майна. Как се казваш? А там Ванко едно прасим от Варна, майна. От Варна? Кой си? Ванко едно прасим от Варна, майна. Я изпей нещо. Имам 100 кила огасти, имам 100 кила огасти. Друго знаеш? Друго не знала, майна. Я изпей на 100 кила нещо. Имам 100 кила огасти. Друго? Пияната тояга. И да ебал майка ти огасти. Маймунка, ай се бима, майна, ай се Не бима. мой майна, боли ми кръстава, майна. Кръста ми боли, майна. Що те Хубав боли един крак. кръста? Мога чука, майна. Айде. Много ебани и кръста, О, бе. малките кошки мога да обичам, майна. Бойлерки. Да, кълмач. И аз смея се малко. Лежи само. Бата, козайка. Ядем как... Я покажи как лижиш, майна. Ти като някой гученци. Кути само, майна. Ще ми праш парчета. Майна, може да се качиш на това дърво? Не мога, майна. Какво е, как няма да Ма нали можеш? си маймунка, майна? Ми горе, ако има една кошка, ще се качиш ли? О, качи за кошките, да, кошка, майна. Давай, качвай се. Пето кошка, майна. Хайде, майна. Бата кошка. Ей, кондор нинджа, майна. Майна, си голяма нинджа маймунка. И аз се смея се малко. Ама езика вънка дай. Направи малко. И бата, отвратителен ти. Много си отвратителен маймун. Ей, Много си... накам ни сестра ти. Много Ще си бия, отвратителен. майна. Много Ей, майна. Ще бия. Много си... Карам коша, майна. Ай се бил, майна. Не мой, майна. Не мога съм брус, майна. Много си отвратителен, бе. Майна, ти мога се кучка си, майна. Много си...
Бърш ме, ще влей на гьола. Мой влез в гъла, майна, влез ти да пиш, отдава трио, майна. Ще да влезеш, майна. Маймука ще Майна. разпива, човек. Голям пидерасия, майна. Ти голям пидерас си, голям гей си, майна. Айде, дай те чукам Маймука. сега. Дай ти чука масла, майна. Маймука, автобуса, Мама. автогарата, къде отивате? А? Автобуса, автогарата, къде отивате? Отиват Ябанко едно черпан, майна. Къде? Черпан. Повтори къде. Банко едно черпан, майна. Кажи Повтори къде? къде, бе, глупак. Чика, пидерас, теба, фака, теба. Кажи къде, бе. Кажи къде. Къде, бе? Къде, къде. Кажи къде. Повтори думата къде. Банко едно, майна. Абе, тапак, повтори думата къде, бе. Пресекам от Варна, майна. Кажи, Кажи, къде? Къде? И сега го повтори думата къде. Думата къде, майна? Повтори къде. Кажи къде, бе. Еми, аз ти не казвам, майна. Къде? Кажи къде, майна. Къде, вика. Кажи, аз съм Боб Марли. Съм Боб Марли. What's your name? А? What's your name? Кажи what's your name. Лацурне, майна. Кажи I'm Bob Marley. Майна, кажи Ям не е Боб противно Марли. Конституция. I'm Bob Marley. Кажи му. Чуле, кажи не е противно Конституция, основателство, дайте. Пробвай се. Запомни ли го? Моя, майна. Пробвай се, майна. Това много дълго, нали? Да, майна. Кажи му го пак да запро. Кажи, не е противно Не е противно. Конституция, Конститу. основателство, дайте. И основател ти. Ай сега дай от начало, цялото дай. Не мога, майна. Там се кошка, она мога да чука, майна. Айде. Кажи, не е противно. Кой майна? Аз ти прочетала, майна. Еба, пидораси да еба. Майна, повтаряй с мене. Давай, не е противно Не е противно. Конституция, Конститу. основателство, дайте. Основател ти сте. Ай сега дай цялото. Не моя майна, ми прави прочетала. Цялото. Моя майна, ми прави прочетала. Ай, не противо. А? Давай, Майна. не противо. Дига, майна, ми прави прочетала. Аре, майна. Руста кошка съм да чукама, майна. Руста кошка съм чукама, майна. Аре, майна, кажи го, майна. Майна, Ай сега, майна. усмихни се хубаво. Е така широко. Ще дам кафе, майна. Аре, ще дам кафе, майна. Много да птинчики ще дава по Андрея. Ге. Как? Я кажи го пак. Еба инджека да те, бая. Инчека. Маймунка, ти калвач ял ли си? О, аз съм калач, майна. И обичам ръчите кошки, майна. Кой Айде. викаш на Манчо, маймука? На Манчо, какво си казал? Усми, братя, пък кажи го малко. О, ми бъде бе, саламе се карами, майна. Кой ти баща на теб? Я кажи кой ти. гледа, бе. Това е това, маймун. Кой баща ми, майна? Кой не дет кара да работиш, а? О, ня дебелия. Дет ти купи анцук. О, анцук. Я кажи, я му кажи, какво си му викал? Булдозер. Бухти булдозер. Я кажи, какво си му викал? Баща ми, Рамбо, баща ми дебелия да го еба. И ти какво му каза? Чукам. И ти какво му каза? Това сами дете ти го и даваш, му го върнеш, нали? О, ти го върна, майна. Ма добре, какво му каза на ти? гази и му връща семс, нали? Да. А, майна, какво му каза ти? Саламе се карами, осми брати, па саламе се карами, майна. И той кой ти вика, майна? О, осми брати, къде саламе се карами. Дай на руца кошичка да го чукам, майна. Она ли? Голяма А. шматка си, маймука. Голям пидерасия. Голям гей си, майна. Голям гей си, нали? Си две, виж колко гей си, майна. Две. Я брой до 10. Не мога, майна. Брой варя, майна. До Дай. колко можеш? Дай, 3, 5. До хиляда, майна. Айде. Дай до 10 искам само. Искам да иба една кошка, майна. Жей беше, брой до 1000 и Виж, ще дадем да маймука. чукаш. Аре, 1, 2, 3, 4, давай. Не мога, майна. 1, 2, 3, 4. Давай После? нататък. И 5. И после? И 10. Ге! И после? И после ще ебал кишето, майна. Сега разбране. 1, 2, 5. Ще Ето тя на 10. И после? Добре, после от 10 на 1000, нали ти кажа, че до 1000 може да броя. Еми сила толкова. Мана, та котка моля да я фаниш отзади. Маймука, пусти са, пусти са. Фане котката, дай. Колко? Да виж. Тя избяга, мана. Маймука, голяма будала си. Ей, голям пидерасия, мама. Голям пидораси, майна. Горския коти вика. Горския да го еба пидара за букука. Аре, беки много не беше. О, ще го еба.
Ай, маймунка, усмихни се последно. Ай. Хубава усмивка. Ще правиш 60 пъти, майна! Добре, усмихни се така хубаво.